Неделно. Неделно, първата част на книга на български език, неделно. Неделно. Така, запетая. Другото, което е, вече кирийните училища придобиват друг характер. Запишете се кирийните училища в друг характер. Друг характер. Тук за икономиката имаш много неща, които може да кажа, но ще ги кажа за втори там. Те са характерни, по-скоро за втория си там характерни. Значи, другото